За какви бизнеси са подходящи нашите консултантски програми? Вчера чух от един клиент, че за него не било подходящо, тъй като ние работим само с по-големи корпоративни клиенти. Това е истина, но не имаме и малки клиенти, на които помагаме да пораснат по-бързо и да не правят много грешни стъпки и по този начин да загубят и време, и пари. Нашите клиенти обикновено имат екип поне над 5 човека. 3, 4, 5 най-малко, но примерно някои от тях имат 20-25, други 40-50 човека и така нататък. Какви дейности се занимават? Някои от тях са в сферата на услугите, като например счетоводство, адвокат, най-различни видове школи, обучителни програми и така нататък. Или пък в сферата на търговията, от продажба на компресори, заварачна техника, оборудване за стоматолози, такива най-различни видове бизнеси, козметика, но имаме и производство. Като под производство, примерно фирма, за която произвежда контейнери, изнася в чужбина, хладилна техника и така. Така че нашите програми са съобразени с трите вида основни бизнеси. Така че също имаме IT компании, имаме IT компании, които са аутсорсинг, т.е. които не само произвеждат софтуер, но и предоставят хора, които да работят за вас. Така че имаме най-различни видове бизнеси. Ако искате да проверите как можем да помогнем конкретно на вашия бизнес, оставете заявка в линка, който е под това видео.